От днес вече работи сайта на клъстера. Аз пред мен е първата официална брошура. Така че много благодарим още веднъж, господин президент. Видяхте български инженери, които стоят в основата на разработки на световно ниво за световни лидери. Видяхте как в България се произвежда сърцето на автомобила на френския президент Оланд. Компютъра, който упражнява и който управлява и който диктува всичко в тази кола. Надявам се Johnson Controls да се развива по този феноменален начин, който до сега се развива последните 10 години. Надявам се българският автомобилен кластер тепърва да пише успех. Компанията има 127 годишна история. Всичко започва с една иновация, наречена термостат. След което от термостата компанията се превръща в един глобален гигант, който се занимава с автомобилно производство, който включва седалки, вътрешно оборудване и електроника. Ще представя проекта E-Taxi, т.е. кухнята на случилия се проекта E-Taxi. Това са главните действащи лица в този проект. Някои от тях вече говориха тук, професор Лешки, с който съвместно изведохме проекта до край. До него е главният дизайнер на Мерцедес, професор доктор Гордон Вагнер, който всъщност е един от основните спонсори на проекта и с чието съдействие от страна на Mercedes-Benz дизайн проектът се реализира. А същевременно и с съдействие на много други фирми, между които от немската основна фирма Брабус, декана на машиностроителния факултет и участници от Балканската проекта. Това е студентския екип, който всъщност реализира, но сега ще ви покажа част от направените разработки на отделни студенти, не всички, разбира се. Много прецизни, това е мащаб 1:5. Студентите усвояват нещата, които всъщност са умения, търсени в световните дизайн студия. И с това ниво завършват учебния процес при нас, разработения в окончателния вид и в завършен едно към едно модел, който видяхме долу. Много ви благодаря.